Те, виж какъв съм про сега. Напрегнати хора. Само фърна топката. Този клип няма да го качам. Абе, като много си забавя. Този ми провали клипа. Нищо ще снимам. Абе, не е вярно, нищо не съм казал. Твой с... Аз съм го минал вече, бе. Аз съм терорист. Айде, елате ма видите. Опа, някой идва. Баба, не. Аз съм Миро. Здрави ти. Здрави. Този ми скара къла. Аз го бих. Така, това не бе, просто библейско не беше. Аз съм най-добрия. В този мечен начин, той е много слаб човек. Тъй. Много добър терорист съм. Сега ще бъгна. Сега ще бъгна и пак ще се съживя. Защото съм про. Че съм про, ама никой не може като мене. И аз тогава станам. Мисля, че... Да. Аз ти помагам да научите за деца. Ти ще Някой е споделил екран на скайпа. Така. Те пред мен как мога да съм последен, аз не знам. Биха ли, Бихме така, много сме Пак добри. съм терорист. Пак ще убия денето. Така. Не знам. Така, тази димка, този смолк. Мене ма бих. Някой хвърли флашка. То ти е много лесен мап, не е честен. Не! Прас някой го нокаута. Ами, камикадзе. Аз съм също на втория етаж, почти. Вече съм. Аз те тейтвам цвет. Абе, някой дойде. Прас ти не умре. Това беше просто за О, бързка. мене ма спална. Аз съм от първите 5-6 човека. Снимаш ли бе, момче? Снимаме, момче. Ако и нов клип, да, знаете, Денето нещо не е правило, докато хвърля топката. Този клип го спирам, бе, не можете да правите. Този клип не застава за нищо. Ти нищо не правиш тук. Не! Да, ще почнем нов клип. И няма да е с камера. Здравейте! Айде да Малко диатрам. Да, Тук са... Аз съм Денката Дона 10 БГ. да, много хубаво. Тук с мен са... Излюб качалник, дето... Луда брата на Поковенко. Не снимаме! Никой не казва. Нищо за тебе не се казва, ли? Този клип си много хубав, ще си го качиш. Ще си го качиш, ще си страда. Трябва сега като правя нов клип, много ви благодаря. Браво! Това е невероятно. Този го провали ти този път. Този път аз нищо не казах, кой няма казва? Че съм добър, ама. Браво. Почна ли нов клип? Не! Трябва да умра да почна. Видях ти как убира. Новия ни клан CS. Здравейте! Тук съм аз, Генката, най-добрия геймър сред геймърите на Диатран. Който ти снимаш ли? Да! Добре, да се рекавам някаква работа. Ще река, който правилно и работа, ама сега... Да. Добре. Тихо сега! Провалих ти ми Не е пардал в час. На тренировка пардя, не е пардал в час. Ти ли спомняш с когато във втори клас тръгна така се учи? Аз да кажем, че нищо не съм казал.
казах ти видим, защо Кой да ни казва за ден празното се? Ало? Здравейте, нещо цъкаме диатрън, Това е 27 опит, защото за... защото аз ще направя едно почиваш отново. Тук днес започвам. Вярвайте му. Тук мен са им Напуквай да... много тук по YouTube канала не е. Влезте му, не, килиш, не дейте. Много шуто би на келехи. Да не му кажи каквото трябваше да му хора. И той Де си умрях. Обичам ден. те и твой клас. Това е Между първият другото, клип това на ще е епизод Мале, поредицата. как Наблягаме на дета. От Да. мене искам да нищо. Видно е. То Това въобще е И говорят като луди. Никой не са професионалисти. не знае. Знам, Те- те тръгна. Ако умрям много. Жив съм, мислям. Малеко съм. Които много бързо го минават. Аз ли? Аз ма вярно. той снима. Деня, ай респаун. Бай, хора, аз. Умря много як. Това е последна. Това е. Аз съм терориста. Снимаме по-малко хора, защото много. Никой не говори тук. Сигурно ще Аз винаги тук стоя и се крия. най-повече кадър, ама най-много. Иде Кой е човек? Ще ми прува. то си хакера. Така. Зира. Ти се абонирайте. Лайквайте. Так, постото на Дени.